Чувстваш ли се независим? От парите, от обстоятелствата, от чуждото мнение. Независимостта се отстоява всеки ден, с всеки избор. И особено по време на избори. Защото независимостта не започва от тях, а от теб. Гласувай независимо. Независимо от натиска, от парите, независимо от чуждото мнение. Подели своето послание с хаштаг Аз съм независим. Така ние, независимите, ставаме факторът, от който зависи всичко.